Ха. Здравейте, дами и господа! Това е трети епизод на Dying Light, цели 9 месеца след втори епизод. Така изведнъж ми се доигра отново и реших да подсъкам със същия стар сейв. Обаче забелязах, че не съм снимал. И някаква част от тази мисия е неснимана, но не е проблем, реално, защото нищо интересно не се е случило с една да се покатеря по тази кула, да разбера, че тази кула няма това нещо, което ни трябва и да продължа към следващата. И отделно убивах зомбита, доста. Сега да намерим някакъв по-културен начин да слезем, за да продължим по-нататъка. Това, което също намерих е един пищак. В един полицейски автомобил го намерих. Опа, той има къде се скочи. Така. Нека да продължаваме. Ето го пищака. Много е готин. Обаче няма да го използваме сега, понеже нямаме много патрони и ще е за по-специални случаи. Съжалявам, ако подсмърша, малко съм така болен. Затова реших да снимам всъщност, защото малко така се почина. Тъй, да ходим към втората антена. Тук има обаче един сейф хаус, дето ще го вземем, обаче преди да започнем ще затворим, за да не влизат други зомбита. Така, тези зомбита с хазмат сут, с тези костюми, много лесно се убиват. Трябва да ги пернете просто отзад или просто може да хвърлим една. Така, нека да се качим по този пилон, защото опс. Това не е хубаво, това не е никак хубаво, защото сега ще има много вайрали. Ето, ти прескочиха. Ола, бе. Май ще трябва да използвам пистолета обаче. По един патрон, добре. Не е проблем, ако е един патрон. За малко. Не! Добре, успя да му захапя. Още един вайрал влиза. Не е проблем. Може да го пресрежим. Много лесно може да го приключим. Оп! Айде, сега не може да влезе. Виждате. Даже не може да ме ударят. Мухи ли са около тях? Те умират, ако не може да прескочат. Интересно. Тъй. Нека да вземем този хеви ребар, защото е много брутален. Да вземем паричките от тук. Ти какво имаш? 5 долара. Супер. 5 долара. И да продължим към втората антена. Hey Kareem, what do I do if the second transmitter's trashed? The better question is, what will you do if you disappoint Rice? And the answer is probably die horribly. Така, да, Карим, за тези, които не знаят, които не са играли тази игра, която ще е малко странно, е нещо като... Това е... Не. Много са. Това е като човека, който дава мисии от страната на Райс. То аз не мога да ги проследявам. Прекалено са много и от всяка една страна изкачат. Айде! Мале, как искам да си взема едно
оръжие, което може да сече, защото... Нека да видим какво е това синьото, между другото, че не си спомням. На карта го има сега тук. Мале... Ма то далеч ли е въобще? Малко се отклоняваме от маршрута, ама нека да видим какво е. Тара-тара-та-та-та. О, те са тук. Няма проблем. Абе, защо има толкова много вайрали, бе? Мамичката да мръсна. Елате ми, глупаци. Пат. Is that all you got? Yeah, mate. Shit, viral. И някакъв дед повръща. Бързо да им вземем оръжията, понеже... чекува, брадва. Не брадва... Лопата ли е то? На лопата прилича. Нека да дисмантълнем някои от оръжията. 32 демидж, малко е вече. 48, добре. 36, махаме го. 42. Има предщупване. Махнем. Тук имаме едно мачете. Вече го използваме. Лопатката на този пич. Да вземем тук оръжицата. Тъй! Да ходим към втората антена. Този път дано да стигнем. Чувство тук може да минем покрай той? Не. По-добре да не минаваме покрай. Това, защото ще обикаляме. Тая тук отпреди. Трябва да се направи фойерверки. Меткито е задължително. Нещо, което видях е, че имам страшно много алкохол. Буквално всяко второ зомби пуска алкохол. Този град е просто, не знам, пълно с алкохолици явно. Да видим. Меткито е, може да направим 5. И то, което ни е ботал никакъв в тази ситуация е Гаус. Но не е проблем, нека да крафнем малко меткито е, да имаме. Също имаме много пари, защото реално аз нямам навика да си купувам. Аз просто хордвам пари, просто държа пари в себе си и нищо не ги правя. Се надявам, че този път няма да е така. Нека да направим малко стрели. И тук ботълника са ни Nails. Ама аз спомням, че можеше да правим и Nails също. Оп, тук може да апгрейдим. Крайен бос needs trust. Ехе. Какво е това, бе? Time to take careful all stick back with style. Какво е това грисър? Прича на узи. И грисър рамо, което трябва Nails. Няма го правим, защото нямаме. V40 Suspender. Пистолет. Това е електрошок някакъв. RGB Axpat. Найс. HQ. Това са се от такова, някакви DLC-та. Vulcan, Combat Pistol, Gust of Wind, Inmate's Kiss, Concierge, Pop. Pop, какво е, бе? All Bark and No Bite, Handy. Automatic gruesome damage, this pop kills on headshots. Няма го правим за сега. Има и много интересни работи, обаче като знам, че имам само един пистолет и не знам какво ще се получи. И затова не искам да правя. Но Nails ми трябва да задължително бе. Що си мислех, че можем да правим Nails? Може да съм бъркал с някаква друга игра. Те! Как искам един Hulk. Може би това е втората антена.
Айде. Дай му. Ето е втората антенка. Тук, в тази сграда има едно мачете, което е много опнато, но което се чупи веднага. То е нещо като истерек. Kareem, I'm at the second antenna tower. And the fence is electrified. I think someone's inside. That will be Alexei, and probably his son Christoph. I find them tiresome. Don't let them stand in your way. You've got to get inside and turn on the transmitter. Тъй. What the fuck do you want? Сега ще кажа какво искам. I need to climb the tower. Ето. Why the hell would you want to do that? For Rise. He asked me to. Rice? You don't look like one of his crew. Oh, fine. I'll just radio back and tell Rise that you wouldn't let me through. What? Fuck. No, I didn't say that. You want to climb? Fine. Go. Всички са много настрани от този Райс. I won't do this anymore. Will you keep your voice down? I don't care who hears me. Christoph, what's wrong with you? We're trying to stay alive here. Dad, these guys are killers. Yes, they're murderers. So we work for them. Аха. Тук скандали семейни. You think too much with your mouth, Christoph. Как се катерим? Айде. Той може би е най-омразната ми мисия. Защото като я правих за първи път, имаше доста така нерви покрай нея, защото не знаеш откъде да минеш, откъде да се качиш. Обаче в един момент, като играеш достатъчно тази игра, някакси просто знаеш откъде да се качиш и знаеш как са направили горе-долу самите места, откъде да се катериш. Можеш да им познаеш стила, като в този случай. И те е страх, нали, да не паднеш, обаче е доста трудно да паднеш от... Просто от единствената... Ако натискате Space, просто W, все някъде ще се хванете докато падате и... Може да ви вземе малко демидж, но не е много. Няма да умрете. Айде сега. Оп! Ето. Натискате Space и все някъде ще падне. Нагледно показано. Ако бях натиснал Space като хората, можеше да не ми вземе толкова много хелт, но това е абсолютно мой проблем. Да. Не беше там. Хубаво, че съм паднах по друга страна. Тъй, нека да отворим тук. Спам на F. Забелязал съм, че независимо колко спамите, времето, което той ще бута, е едно и също. Ай сега да пробвам да се вържим. Hey Kareem, second transmitter's up and running. Is it working? Kareem, do you hear me? Loud and clear. Nice job. You know the way back, right? Right. Айде, браво на нас. Get payment from Rice. Айде, да ходим, ще хванем. Междуто може да се качим горе и горе има една статуетка, но няма да се занимаваме. Айде. Ти ми взе баяди, виж. Ако бях на 20, щях да умра. It was you, wasn't it? Raheem? The antennas. Brecken told me. Communication is crystal clear now. Good job, man. This helps everybody, but especially Dr. Zera and Dr. Camden. They can hear each other without static for the first time since, well, ever. See you back at the tower. Ей, какъв съм аз герой. Не, че не ми казаха да го направя. Опа! Нека да си вземем малко Free XP. Къде си, бе, приятелю? Айде. 800 XP от ма. Между другото, отключих нова магия. Магия. Move, някакво движение. Айде. Правим тук
Правим ги да не знаят. Уу! Аз. Айде. One shot, one kill. Уху. Някой друг? Няма да вземем... Ей! Мале, как ми липсва поскачането. О, как ма доджна! Абе, стига, бе! Тръгвам се. Достатъчно ми накърниха достоинството. Оф, тъп вайрал. Тъп вайрал, мразя вайрали, мразя да ме гонят в шибани игри. Майка ти тъпа. Много мразя вайрали. Може да направим това движение. Отново. Бум! Ама аз не виждам да им взимам хелт, честно казвам. Ай пак. Айде. Въобще не виждам да им взимам хелт. Малко тъпо. Ама... След това движение отключваме стомпа, където реално като падат на земята може да им натискаме главите. Айде. Затова харесвам такива оръжия, които могат да режат. Така, късваш главата и си готов. Айде да видим кой. Is this Kyle Crane? Who wants to know? My name is Troy. I lead a small group of survivors over in Sector Zero. We call ourselves the Embers. Sector Zero is completely sealed off. Mr. Crane, until you restored radio communication, we didn't know if anyone else in the city was alive. I just wanted to let you know how grateful we are. На Крейн направо му порасна егото. Мале, колко много антизъм. I'm happy to help. If there's ever any way we can help you, Mr. Crane, please don't hesitate. Ще дойде и този момент. И този момент ще дойде. Не се притеснявай, сестро. Как ще се казваш? Как ще си момиче и са те кръстили Трой? Той е като да си момиче да те кръстят Боб, Джо. Те са американци, просто... Акъл няма. О, Райчо. Плащай, плащай. Мерси. Did you think I would be satisfied so easily? Да. You still have plenty to prove. Look, we really need the drugs. Let me have them now, and then I'll come back and do whatever. You'll get antazine when I say you get it, not 1 second before. But, as I have established, I am not unreasonable. Do all that I ask of you, and I will give you not 1 but 2 crates of antazine. All right, fine. What do you want me to do? This will be different from your exploits on the antennas. It will require a bit more persuasion. The imposing of one's will. The creation of one's Какво искаш да кажеш, бе, човек? Мале, как съм да спна тази сцена? Тоест много ме дразни. By your own rules, Crane? Or are you merely someone else's puppet? I believe I know the answer. Той знае, че сме джиери. Малко го подшушна. Малко го подшушна. Айде сега да видим Карим каква нова мисля ще ни даде. Трябва да сме бързи, защото антизина трябва да се носи. Да, защото сме живи. Да. You simply have to make a few pickups from some nearby settlements. Which ones? The first is Jafar's wheel station. It's just east of here. But bear in mind, not everyone you talk to today will be in a cooperative state of mind. I'm sure you can be convincing though, no? Добре, бе.
Много ми е интересно този лаптоп, не го включваш никъде, никога. Супер quiet. New model. Дейкрю. Какво ти бе? Някакви шлокавици. Айде да вървим. You here to join? I can't say I'm surprised that Rise went back on his word. But the Естествено. GRE won't let me just walk away. Те, имам unspent skill point. Къде бе, братко? Agility. Те, задължително Vault, защото вече ми писна. Писна бе. Макар че и Health Regen е добре, ама... Айде. Vault. Така, нека да покажа какво представлява Vault. Сега идвам тук и правя скачам. Скачам. Айде, вече няма проблем с зомбите. Скачам. Не ми харесваш, грозна си. Скачам. Малече, много зомбите. Пак се си. Опа, ще говоря с GRE. То може да скача. Добре, мога. Много добре. Но ми е интересно защо са спрели даже влаковете и така в средата. Та сега... Crane here. Report. Another job for Rice. This one's pretty dirty. He's forcing me to collect the money he's extorting from a nearby village. Just do what he asks and stay close to him. Remember what's at stake. Yeah, Crane out. Yeah, Crane out. Така. Айде да ходим да правим пикъпа. Тара. По магистралата. Паш, че тук някъде ще има... Няма всъщност, много интересно. Чували за букулки, в принцип. Да, мислех, че ще има. Учени са фърли. А тук има ли? Добре, как да скоча, бе? Бах мамо. Нищо. Оп! Тук има някакъв човечец, от тези много говорят. Няма хора, се занимавам с тях. Ето го Джафарчо. Джафар, от Аладин Джафар. Как лонг една, бе? Обиколих половината град за секунди, бе. О, Супер Марио. Всички взето повръщано, бе, човек. И Карим и Тост, какво правите, бе, хора? I'll tell you what. How about I break both your legs and drag you through the streets back to Rice's place, huh? And then he can explain to you that you should have cooperated. Okay. Jesus. You are one of Rice's thugs. You guys are the only ones who'd act this shitty. Here's your money. Take it. And if I have to come back here... Как му се кара? Any more attitude? Mi casa, su casa. Just don't hurt me, alright? Мале... Kareem, Колко ли it's му е гадно? me. So I just threatened to break an old... Но сега, 2006 за един чук. Абе, те нормални ли са? Айде, купувам всичко. Опа, Нелс, добре, buy back. Айде да му продадем valuables. Трябват... Heavy ребари имаме 3. Но ще ги използваме. Айде, Fisherman's Village. Къде е Fisherman's Village? Нека да видим. Run, gotta go fast. Коста, оп, чао. Thank you next, както казва нашата Ариана Гаранде. Този миньон малък. How you doing, mate? Running errands for Rise. То звучи се едно има шоу по Discovery за злато. Пак ли вайрал, бе? Уф. I'm infected too, remember? Believe me, I'm motivated.
Бегай ми. Беги. Няма да се бия с двама. Honest, you've got about an hour to get back here or find a safe house. So you better get moving. Таз Джейд както прекъсна разговора. Имаме само 1 час. Ами, айде да чим през сейфхауса тогава да минем първо. Оп. То ние сме до него, тъйче. Сега направо, даже тук смятам да приключа епизода. Не смятаме, шизофренията се включи. И от тук ще продължим следващия епизод. Те трябва да ги обере да ги превърна в скрап. Ще е полезно. Леко, бе! Баунти? Събсоника му блюпринт. Когато ме интересува паркинг на Сомс. Това не искам да го правя, звучи страшно. Май съм го взел всъщност. Не сташ, нямаме нищо. Между другото смених аутфита. Вече не съм Fresh Clothes. Аз съм HYT Protector Armor. Много яко. Обаче има и други интересни работи. Тук, Kiwi. Естествено, Spanish Thai, Turkish, Ukrainian, Winter Warrior. Това е много як аутфит. Бялата смърт, Vulcan Combat, Volatile, Hunter аутфит е бруталка. О, Ван Крин. Чуй какви работи, бе. Special Agent Outfit, Shoe Warrior, Sheriff, Punked Beret, Ninja Outfit, Night Rider е готин. Обаче си остава май с тос, шнокив. Има и други, които са много гейски. Бе, благодаря, че гледахте и този епизод. Ще се видим скоро в следващия. Чао от мен!